уважаеми. Първи реплика има господин Борисов. Понеже стотина пъти ми казаха името, мисля, че ми се полага. Не по-малко от 100 пъти. Да, разбира се. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги. Някой път и мълчанието е много красноречиво и не виждам защо продължаваме предизборната кампания от тук. Чух няколко тези. Една се набива най-настоятелно. Първата политическа партия е длъжна. Първата политическа партия носи отговорност. Първата политическа партия да каже. И в същото време, когато ние казваме и си предлагаме кандидата, предпоследната, последната, тея в средата излизат и казват, не, това не може да бъде. Трябва да е от нас. Добре бе, нека да е от вас. Хубаво. Съберете се. Какви ли компромиси ние не правихме през тези години? Аз, госпожа Белобрадова, ви уважавам много, защото успяхте от някой ento над 10-то место, мисля, че бяхте, да ги изместите хората с преференции, което означава, че вас ви уважават във вашата партия. Как да се обърна към вас, когато още не бяха свършили изборите и вие сложихте червените линии, условията, при които или ГЕРБ трябва да се съобрази с тях, или не? Нима в предишните години вие не действахте по същия начин. Събрахме се с колегата Петков и Василев, направих всички компромиси. Стана само Мария Габриел и вие управлявахте. Слава беше министър на правосъдието. Подкрепих всичко, което искахте в съдебната реформа и конституционната реформа. Изгоних си най-добрия специалист по конституционно право по искане на Христо Иванов, Чолаков. Защото беше против и блокираш. Как да разбирам вашите искрени намерения, когато от колегите от Възраждане чух как сте ходили да обиколите ДБ и да предложите колегата Рашков за председател, за да може да стане служебен премиер? А ние специално от ГЕРБ имаме проблем с това. На какви разговори очаквате да ви покана при тази ситуация? Какво ще излезе от тях? Когато ви казах, че международната всякаква такава обстановка, да не искам да ползвам тази трибуна за предизборна кампания. Имахме всички ние един месец. Програми, тези, кое е най-важно за хората. И хората си гласуваха за партиите, които да ги представляват. 69 не са 121, но са два пъти повече от другите. И всички искате да ни натресете цялата отговорност, но без да участваме в това. Вече това го играх с глобката, госпожа Белобрадова. Вече го играх. И има една страхотна реклама по телевизията, където две двойки си говорят и накрая един вика, тая игра не ми харесва. Защото разбра за какво става въпрос. Е, и на мене не ми харесва тази игра, и на партията не им харесва. Нима те не могат да говорят за ИТН, не могат да говорят за Възраждане, не могат да говорят за вас, не могат да говорят за БСП. Могат. Какво това ще ни придвижи напред? Нищо. Ние сме имали хубави и лоши времена с всички партии. Но когато говорите за борба с корупцията, от 4 години нас ни няма в изпълнителната власт. Вие минахте през изпълнителната власт всичките. Нали така? И ние си спомняме апартаменти, зали, записи, какво ли не. Нима от тези 69 депутата не могат ги преповторят и ги препочитат всичките? Могат. Това ще ни помогне ли нещо да придвижиме напред? Нима не казах. Рая Назарян, госпожа Белобрадова, я избираме, защото сме първи. И вие самата три пъти ми казахте. Поне сте първи, сте и кажи. Едновременно с това депозираме при вас оставка. И ако имаме
правителство, този пост следва да се предоговори. И парламентът щеше да тръгне. Кое не ви харесва в това? Харесва и повече колегата от ИТН. Добре, ваше право е. Ба що тогава ме питате мене? Какво искате от мене? Да си оттегла кандидата, за който над 600 000 са гласували. Ми няма да го оттегля. Нищо не ми дава право да го оттегля. Да. Добре, хубаво. Разбирам, че ви е смешно на вас, господине. Но в Пловдив резултатът е ясен. Бяхме един срещу друг. И понеже Певски каза да ходим на избори, сега всички почваме да се плашим от избори, ама ние настоявахме за тези правителство. Дадох формула. Дали се приема или не, но формула без ново начало и без АПС. Колегите от ИТН, БСП, вие и ние. И ако имаше такова мнозинство, тогава можеше председател да е, дали Силви Кирилов, дали госпожата, която предложиха от съдия, от нас премиера, и щяхме вървиме напред. Първата политическа сила носи отговорност. Ми ако не бях отишъл в манастира, е Божанко. Ако не бях отишъл в манастира, как щехте да управлявате? С кой? Първото ви правителство го свали Тошко Йорданов, защото помна какво говори тогава. Не искам да повтарям, защото въобще не може да съберем и на тези консултации да направим. Е така, да си кажем добър ден в коридора. Затова няма да го направя. Съгласих се на ваш премиер, на ваши министри, на всичко. По-голям компромис, какъв искаш бе, човек? Съгласих се, конституционна реформа, съдебна реформа. Идваха всички в моя кабинет тогава. Всички са живи и здрави, за радост. Без един, защото може би щехме пак да имаме сглобка. Но някой се погрижи да не има повече сглобки. Казвам го с прискърбие, не го казвам. И какво се получи? Предлагахме Габровски равно отдалечен. Предлагахме всичко. Съгласих се на всичко. Моите юристи казваха, това, което правите, е грешно. Аз им казах, ще слушате Христо Иванов, слушате Славов, слушате всички тези. Поел съм ангажимент и всъщност и публично пасива за промяната на Конституцията. Само аз го понесох, само що си признах, че съм участвал и подписвал и не съм си бял от подписа. А това всичкото вие го предлагахте, за да спреме еднолична власт. И така я спряхме, че вие да ме питате са, дали носа отговорност за някой там. Ми как се писа домовата книга, къде ти я наричат? Или се писа пак от нас, трите партии? И сега вместо да си носим отговорност, да кажем на колегите, бе малко ни е срам, ама не ни атакувайте толкова, защото дайте да видим как да поправиме, да стане по-добре, нали, защото видно е какво сме сътворили. Ние почваме да се заклеймяваме в Путин има с кой да се занимава. Не е с нас. За радост. Света се подрежда по друг начин. Съвсем друг. И ние можем, ама всички започваха с разум, с отстъпки. Добре, аз 4 години само отстъпвах. Божанков, представи си да те извлечат от вас пред семейството и ти след това да дойдеш и се прегърне с мен. Това трябва да имаш много силен характер. Много да ти е мила България. Много. За да има сглобка. И го направих и това. Защото иначе щех да кажа, а той понеже... Не. Скъпи мои, казвам го с най-добро чувство, защото във външната комисия веднъж дадохме такъв пример. И аз излязох и благодарих и на Костадинов, и на
Йорданов и Слави, и на БСП, и на ДПС, и на, да не пропусна, на всички, които бяха, на Лорер специално. Специално, браво. Браво, Лорер. Така беше. Браво, Лорер. Така беше. Аз съм човек, който оценявам направеното. Според мен, господин председател, правете един председателски съвет или там, когато и мине. Защото по принцип, казвам по принцип, и малко става смешно човек, който не е юрист, но чете по някой път правилника, кандидата за даден пост не му води заседание. Но приемаме го, че можете, важно е да върви. И да се опитаме да направим нещо. Нещо, и аз не знам какво, но след като държите да е първата политическа сила, това са горе-долу нашите виждания. Какъв е дневния ред на обществото? Един месец партиите обясняват на хората, хората отиват да гласуват и на първата партия дневния ред е най-подкрепен. После на втората, на третата, на четвъртата. Поне аз така разбирам демокрацията и затова се бориме за първото място. Иначе, на следващите избори, сега съм намерил един 300 година роден, ще го сложа водач и ще имам гарантиран председател. Ако продължаваме с същия темп, с колегата Бойко Рашков могат да сме следващите възрасти, които да се борят за този временен пост. Благодаря, надявам се, че отговорих. Благодаря ви, господин Борисов.